Рик Мейл е... новият политик. Удар с къмшик. Първият етап на моето пътуване във времето ме върна твърде далеч. Стоя сред тази гора, каквато е била преди 7000 години. Но моята история започва. Здравейте. Бонжур! Казвам се Шантел. Новата ви френска любовница. Вие сте господин Би. Да, но ти можеш да ме наричаш Пирс. Много хубаво име. Нали? Не е моето, разбира се. И моето. Да. Госпожа Селуей ми каза какво обичате. Талавник. Помага ми да се отпусна след цял ден седене. Да. Тази ми изглежда гъвкава. Казах ви какво ще стане, ако ви скъсат пак на устен френски, нали? Какво? О, боли! Знам как трябва. Лошо момче. Много лошо. Тъпа повлекана! Аз не съм мазохист, а садист! Той има повече ивици от вас, сержант. Хайде, извратеняко, слизай долу. Аз съм тук случайно. Аз съм от добра храна. В офиса стана ужасна грешка. Тъпо е да те прекъснати без това, докато загрее мотора. Сигурно е доста разнебитен, ако съдим по тялото ви. Господи! Сирил! Не знаех, че идваш тук, старче! Да, как ухаят момичетата. Идвам тук от години. Така да се каже... Честито посвещаване в рицарски сан. Между нас масоните знаех си, че ще ме посветят, ако съдът не признае онзи нахален политик за виновен в пълзене по тротуара. А виновен ли беше? Всъщност не беше. По това време той беше тук. Аз го видях. Здравейте! Копле, нали? Не е задължително. Но, да, разбира се. Много добре, че прокарахте оня закон за въоръжаването на полицията. Благодаря. Ужасно съжалявам, господа. Инспектор Ратворд е нов и никой не му е обяснил за връзките ни с местната полиция. Ако намекате, че има някакви шашми между моя участък и вашия бардак... Разбира се, че има. Така е от години. Знаете как мога да постъпя? Ще ти направи намаление. Хайде, мръсници, имената и адресите. Сирил Хавършам Армстронг от апелативния съд. Дейсела. Тук е генерал-майор Мънро Макдоналд, висш служител от Министерството на отбраната. Ако мислите, че ще тръгна да записвам тези глупости, кажете си истинското име.
Разбира се, Пирс Флечер Дервич, депутат от Камарата на общините. Предупреждавам. Не, инспекторе, преди да продължите, нека ви покажа това. Полицейската ми карта. Командир Стейпълтън от нравствената полиция. Много добре, сър. Момчета, май изгафихме тук. С каква необикновена лекота си служите с разговорния език? Елате с мен, инспекторе. Ще се погрижа за вас. Благодаря, госпожо. Здравейте! След малко ще обсъдим снощните решителни частични избори. В студиото ще са депутатите Боб Крипън и Алан Копле. Мамка му! Такси! Такси! Спрете! Спрете! Такси! Бързо! Закарайте ме, моля ви! Моля ви, закарайте ме! Седи си кротко отзад, шефе, че ако набия спирачки... Ще седя както си искам. Гледай си работата и си свали оттам просташкия крак. От полицията ще ми вземат значката, ако не се грижа за безопасността на пътниците. Добре, да седя си кротко. Тръгвай, ако обичаш. Дразниш като вирус. Знам защо стоиш така на ръба. Нашибали се те в прочутия бардак на госпожа Селуей? Нали? Няма нищо срамно. Тя е забележителност на стария Лондон. Това си е в задължителната програма. Как се стига от бардака и до венерическата болница в Мидълсекс? Ей, не съм очаквал бакшиш, но ми плати все пак. Книгата на Пращо вече е в книжарниците на цена 5,95. Сега е 7,20. Вие гледате Добро утро, Британия. Добро утро и на вас. Аз съм ДжейнЪрвинг. Кой спечели? Какво да спечели? Вчерашните частични избори бяха предизвикателство за всички партии. Тази сутрин в студиото са депутатът консерватор Алан Копле и депутатът лейбърист Боб Крипън. Господин Копле, спецовете твърдят, че тези избори в ключов за торите район са важно препятствие за правителството. Изненадаха ли ви резултатите? Ами... Не, Джейн, не. Боб, ти изненадан ли си? Изненадан? Бях шокиран. Гръм от ясно небе. Да, гръм от ясно небе. Но този гръм бе предсказуем, за това не съм Да изненадан. поговорим по-подробно. Да, Джейн, но според мен на британците им е писнало цяла година от политика. Да говорим за нещата от живота. Как е бебенцето на Ан Даймонд? Чакай. Тук сме, за да говорим за изборите, не на разни женски теми. Освен ако ти не знаеш резултата, Копле. Аз да не знам резултата? Възмутително. И какъв е той? Разбирам. Вече станахте и телевизионен журналист, доктор Крипън. Какъв е? Няма да ме принудите да отговарям на някакъв плешив, таен сталинист. Джейн, попитай го ти. Убедена съм, че знаете резултата, господин Копле. Разбира се. Лейбъристите са втори и ние спечелихме. Това беше предрешено. Всъщност, изненадващо победиха социал-демократите. Да му се не види. Накарахте ме да стана по никое време, задавате ми въпроси с уловки. Сега знам как се е чувствал Денис Хейли. Ей!
Господи! Знам, че вече правилното е не депутата, допетат. Слушай, я се махай. Ти гаден, дребен... Обиждаш на ръста? Изчакахте, защото не си платил. Влязох и те гледах на рецепцията. Струваше си 3,50. Така че черпя едно возене. Чак ми стана мъчно за теб, след като тя разбере за тази сутрин. Млъкни! Дори не знаеше резултата. Ако ме беше попитал любезно, щях да ти го кажа. Но ти не щеше да ми слушаш просташки работнически акцент. Млъкни, да не те ударя. Я, колко сме храбри да ударим дребен човечец с разхлопано сърце. Това само доказва, че всеки тапанар може да стане депутат от вторите, стига да знае на кого да бутне. Стига. Хайде, ставай и се би! Ставай, копеленце! Ставай! Моля те. О, не! Само това ми трябваше в петък сутринта. Умрял от джудже. Към Албърт Хол. Фред Хосего, приятно ми е. Благодаря. Познаваме ли се? О, да, номерата на Алън, нали? Спести ми жалкото си острумие, Пирс. Къде беше с нощи, като гласувахме закона за рекриминализиране на проституцията? Бях заед. Да, с някой от момичетата на госпожа Селуей, лицемер. Главният секретар е много сърдит, Алън. Всички говорят как си се изложил като задник тази сутрин по телевизията. Ти изложи групата Копле, разочарован само те. Да не мислиш, че ми показа мнението на човек с найлонова тръба вместо дебело черва? И ти ще остарееш, Копле. Да, но няма да съм киборг. Ето го, отива на водопроводчик, няма съмнение. Пирс. Пирс, би ли ми направил една съвсем мъничка услуга? Зависи. Долу ме чака такси. Искаш да платя на шофьора, както винаги. Не се опитвай да познаеш, не ти стига ум. Искам да закараш таксито на някое далечно забутано място и да го запалиш. Защо? Защото е много старо и вече не ми трябва. Ето ти ключовете, благодаря. Не искам. Какво? Защо не? Посочи ми една причина. Такситата не се разграждат и ще подплаши дивеча. О, горките зайченца! Тогава сядай тук! Сядай! Сам ще отида на забутаното място и ще пална таксито вместо теб!
Да му се не види. Да, господин полицай. Далич. Далеч. Благодаря. Как реагира Денис на идеята да се кандидатирате за четвърти мандат? Той направо се влюби в нея. Заплашва да гласува за смахнатото чудовище. Още едно изпълнение като това на Копле и може да няма четвърти мандат. Карайте по-внимателно, моля. Да, кажете, какво ще го правим? Най-голямата излагация по телевизията от спектаклите на Майкъл Фут насам. А вчера изобщо не се отзова. Въобразява си, че като е избран с най-голямо мнозинство, дисциплината не го засяга. Утре смятам да го сложа на огъня. Извинете, че ви прекъсвам, но го гледах по телевизията и реших, че е върхът. Ако обичате, премиерът надали е смятала да ви включи в разговора. Не, интересно ми е да чуем какво ще каже обикновеният човек. Значи попаднали сте точно където трябва. По-обикновен от мен няма никъде. И за да ви кажа, ние обикновените смятаме, че Алън Копеле е направо върхът от главата до петите. Направо е трепач. Разбирате ли ме? Благодаря, че споделихте политическите си възгледи. Аз от край време съм лейбарист. Хич не ми е пукало за разни надути депутати от торите, като сър Стивън Бакстър. Но за обикновен пич, като Копеле, винаги ще гласувам. И стотици невежи таксиджи от работническата класа, като мен също. Господи! Шофьорът! Шофьорът! Млъкни! Щяхме да свършим повече работа в автобуса. Да, 77 лири, но за вас, херцогино, е безплатно. Къде човек може да запали такси? Тук става. Добро утро. Мразя капакът ми да е мръсен. Опасно, дълбок водоем. Тъпа пренаселена местност. Идеално.
Време беше. Добре ли сте, сър? Погрижи се за това. Здравейте, даваха ме по телевизията. Да, познах ви. Бях в телевизията и започвам да си спомням. Шофьорът полудя, не искаше да ме пусне да сляза и сега той е мъртъв. Но по-добре мъртъв, отколкото в лудницата. Проклета откачалка! Опита се да ме убие! Успокой се, дребен. Хайде, отиваме в участъка! Там ще се разберем! Хайде в участъка! Не се съпротивлявай! Полицай! Няма нищо за разбиране. На кого ще повярвате? На депутата, избран с най-голямо мнозинство, или на това гадно джудже психопат с мръсна уста? Добре го казахте, сър. Ей ти, хайде, по-живо. Остави ме на мира! Хайде! Той беше! Хайде! Той беше! Сър, ако желаете да дойдете с нас, ще ви закараме в болницата да ви превържат. Какво? Няма да стъпя в държавна болница след 10 години орязване на бюджета. Закарайте ме на Харли Стрит! Копле, дошъл си да си прибереш нещата ли? Какво? Главният секретар беше тук и те търсеше. Опитай се да получиш някой директорски пост, докато още си депутат. Аз съм избран с най-голямо мнозинство. Какво може да ми направи? Може да те изхвърли от партията, да те повиши, да те прати в Северна Ирландия. Така ли? Да. О, здравейте! Тъкмо вие ми трябвате. Може би ще ми дадете съвет? Далечен роднина ми остави 20 000 наследство. За щастие съм баснословно богат и те не ми трябват. Реших да ги даря на любимата ви организация и тъй като не съм бюрократ, реших да прескоча цялата бумащина и да ги дам на ръка на главния секретар, той да разполага с тях. Стига глупости, Копле. Не си ми симпатичен и то от самото начало. Не искам да прекарвам и миг повече в твоята компания от абсолютно необходимото. Поведението ти тези няколко дни е възмутително и ако зависеше от мен, щеше да се превърнеш в жалко кълцане в спадащия поток на безработицата. Но премиерът явно доста те харесва. Дори и най-великият следвоенен лидер на тази страна понякога греши в преценката си. Маргарет го харесва. Боя се, че да. Защо ли вечно разговаря с таксиджиите? Не знам, хубаво е да се поддържа връзка с човека от улицата. Нали ме разбирате? Ролите озвучиха актьорите Адриана Андреева, Сава Пиперов, Стефан Стефанов, Петър Върбанов. Преводач Светлана Комогорова Комата. Тон режисьор Добрин Добрев. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Обработка Студио GTV.